напада го. Ма той бега, бе, не тича. Натисна ли? Не тича се бие с нея. Ама не тича се бие с нея, той не души, не прави се навъд, нали? Как ще бие, отли се. Той ще пази даже, това ти казвам, че ако и направиш нещо, мога да ти скочи на тебе. Не. Се оплеси. Нека се изможе. И двамата. Се лега да спът, бе. Да. Тя тая не е, трябва да е това. Той то не е. Пристъпа апна. Я трета. Рап? Извиня. Пак ли настъпи? Не, тя го удари главна по ушот. То ли изхвича? Да, бе. Тя го изсреди на връжи. Той само като я натегне по-силно, тя скача директно на бой. Пази се. Той се научи да я уважава. Какъв бе, виж. Все не е остри зубченца. Скача се бие, да ти изред. Не, да се, мога да се още. Аре, няма как ги бия, че първо не мога и фане ги бия. Тя се измори. Тя ще клекне, виж, вече иска да се